Да, здравейте, хора! Ще ви кажа. Елате в новия ми канал. Сега ще ви го покажа. И връщам се, когато си го пусна. Защото имам нов телефон и затова. Така, хора, върнах се. Ето ми го и канала. Станислав Кузманов. Майко, колко бавен телефон. Така, качвания. Имам нов канал. Ето го тук. И да, ще има още един клип на този канал. Няма да е последен. Просто ще има един клип, който ще очаквате след това. Ето го и първия ми клип. Имам нов канал преди 4 показвания. Преди 1 час нямам показвания. Добре, това е лошо. Да, ще снимам на... Добре, това е Станислав Кузманов. И да кажа чао. Ох, майко.